и смени Diamond BG. Да. И сега ще оцеляваме така. Да. Не. Чек, имам вълна. Оле, бе! Остана, бе. Чакай. Ето, виж, имам вълна. И дръвце ще посея. Ей ти малко такова. Дърво, да. А, не бе, аз имам. Чакай сега. Аз имам 41. Идем да копам. Ти търси факли. Колко става там? Ей, Нашли ли го? имам само една вълна. Още една. Мисля, това е. Търси храна. Не, О, айрон! не можеш да казваш айрон. Добре. Не! Умре ли? Спрях видеото. И здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Зомбито БГ и с мен е Diamond БГ. Ще играем Майнкрафт оцеляване. О, малко е тъмно така. Аз ще дам нещо специално от мене. Имам 6 айренчета. Какво биш, бе? Не би аз. Бягай! Нищо не виждам! Нищо не Ще го оправя, човек. Дължи с... О, Аз ще е ще по-добре. направя печка. Да, тут нищо не са. Добре. Имам печка. Тъй. Имаш ли... Не пипай вътре. Къде? Си го разделим той. Човек, имаш ли кол? Имаш ли печка? Такова малко засветли. ще го разделим. Чули? 6. 3 на 3. 3 на 3. Чули? Да, бе. Бе заграбиш като някой... Дали ще бъде оцеляване? Да, бе. Дали стрелят и малко? Колко е взе? Аз едно. Аре бе, това ми го взе. Ами готово, аз вече имам 3. Добре, не. Значи аз правя. И също да кажем, че тук до нас е Фраско. Как бе? Майка! Не, обърках се. Как ти беше? Глас. А? Глас, че няма да има. Се различува и си го объркал. Чакай бе, Ей, сега ще спрем клипа и сега ще дойде. Ето Коста, ни хора! Че си... Кога пък успя точно да го направиш? Ето, заповядай. Направих по-голям чест. Какво слагаш? Ей ти вълна. Имаш ли необработен да? Не. Добре, събери. Аз сложа едно пиле. Пиле. Трябва ми сега малко дърво. Да. Къде ще направя брадва? Не искам да ще бъда. Добре, аз вземам дърво. Ще дам ли вълна? Не, аз съм чак. Да. Чакай, сега ще дойдем. Близо ли сте? Направо ти спомва. Да, наистина. Ейта. И тук до нас е... Искам да видя какво има често. Да. Аз ли? Да. Коста, Стивън. Не съм се такова. Аре бе, кой взе пилето? Аре стига бе! Питай вчера щях да го ударя щях да го убия за малко с ръка.
Тече, внимавай. Айран броня. Много си. Да, и беше с Айран. Аре, стига! Тече, внимавай. О, ще пиш Даймонд, бе. Ей. Дърбосък. Ай, па извън честа, не мога го отворя. Беше на майка. Ами, пази само честа. Пи. Не мога да го Те отворя. хора се уди. Стига. Добре, Ари, добре, Ари. Не си такова. Аре, спрете, моля. Добре, спрете. Добре, къде има дърво? Не обработено. Добре, майка. Аз имам. Искаш ли? Не обработено. Да, ето. Аре да тръгнем към Дай. пустинята, може да намерим някое сърце. Какво правиш? Имам вълна. Нали имаше... Ами дай, аз купя. Скачам! Ох, мале. Сега копирвач мръсен. Виж ми отзаде. Виж, и аз имам паузичка. О, Това е знака за ютубър. виж сега. Аре, Мислех, че логото на YouTube е знака за помощ! То сме уби! Аре, човек. То става ден, бе, стига. Не става като бе. Става ден, виж, бе. Чакай. Взимам дървения меч, защото аз нямам. Хора, имам едно легло, си го разделяме. Айде. Кой е първи? Защо си се кръстил? Мак. Обърках имената. Искаше Маджик ли? Да. Маки. Аре, Я някой да пусне яка музика и да правим стриптиз. аре, чакай. Чакай. Аре, бе! Не бях аз. Ето виж, става ден. Нито ли е срам, бе? Сега ще дойда, Кой ще дойде? Аре, ма. Къде си ти? Меню. Аз съм... Аз не виждам нищо. Ами да си видял. Аз съм горе на дървото. Ей! Къде? Ага! Ето. Максе, нали поиска стриптиз музика? Не такава музика. Да пуснат някаква музика. Ще направим едни фенсове. Не, бе. И ще стане като... Аре, махай са! Ай, стига, бе. Ай, спри! На едно сърце съм! Аз на две. Виждаш ли, той те може? Аз съм с дървен меч. Аз съм Не с... те може с чек толкова много, ма те води. Спри, молеца. Добре. Ще направя ран меч. Заради теб. Искам да се взема... Да се направя кирка. Стефчо, махни се оттам, бе! Връсти го. Приса. Няма да позволя. Приса. Не аз. Макс. Максе! Взех само за да се взема за кирка. Остай го. Ще... Ооо! О, бах, Дай тико. някой с палка. Направо го Аре, бе. Виж как се... Спри, моля ви се, спри. Спална ключка. Муа. Да се отмъстя. Добре, бе, ти не можеш. Та махна от сервера. Приса. Се спри. Защо ме уби? Защото ти ма путна. Да, бе. Това си едно аз направя така и не пусти. Ще за да се направя кирка, бе. Добре, Ари, мълчете само. Тихо. Айде легло, без да го чупете. Извинявай, бе. Искат някой прасе. Защо си направихте мината точно под нас, може да се направи? Според теб, как ти си прави тази мина? Абе, кой иска дърво? Мали. Той беше моя, ама скажи. Ох, че малко... Той под нас наистина... Не, няма мина, бе. Кожиш. Ти отида. Ей, бе. Малко искам да се събирам дърво. Ти падна на пробов. Ей, бе. Имам легло. Добре, айде сложи го. Какво? Добре, ще го сложа някъде тайни. Какъв пясъка? Винаги са бък. Виж. Я. Бъгнах, не мога да сляза от водата. Потре! Боби, я дай. Я дай. Създателите на Темпъл Рън 2 са написали преградки и целувки. И виж как са го направили.
розов цвят, бе. Не знам, защото той си иска. Ама гъба. Аз не искам да се апдейтвам играта, ако ще става розова. Хора, намерих. Аз апгрейднах, Намерих апгрейднах, късичка, хора, много намерих. по-яка. Ама Да, и аз съм темпли. Да, и е много по-яка. Да, и аз. Да, фона е много як. Хора, пещера. Хора. Пещера. Кой е там? Кой е там? Ето, да. Ей, с вода, чакай. Трябва да го Не запушим. тъз, бе, една друга, бе. Аз сега бия. А, добре, Коста. Моли! Нали? Ух, котьо. Ще запуша. Запуших. Мина. Пещера, идвай. Мина казах. Добре, и сега едно също. А защо спря водата? Все как се измъква? Ето ще я пусна пак. Заповядай. Ай, ти наред ли си? Чекаме да пусна. Ай, бе! Чакай, че то ще бъде. Само не се строени, че Ай, Стевчо. имат нещо Идвай. като формата на пиле. То се пили, бе. Не, бе, ела тук. Една друга мина. Ще запушата с мина. Запуши го. Не, бе. Стана розова! Ари, идвай, Стевчо. Ами, в мината. Аз слагах тук и то да. Ари, идвай в мината. Много е близо. Точно на нашия остров е. Ето я. Я паду! Звучиш като Флинстоун. Я бадабаду! Дай факли. Кирка. Няма пък. Меч. Аз. Идем да купаем. Аз намерих тук. Някой има ли торчове? Аз. Кога намери кол? Ай, на, кое можеш даже. Скача! Много малко минало. Да. Не. Ела тук. О. И копайте. Аз брейн това имам. Аз тръгвам да брейн. Аз копам тук. Правя, бе. Бумни. Това е напред. Сега, ако някой пак ми звъни направо. Какво каже? Видя ли, ядоса се веднага. Веднага, щом се обадих. Мингали. Някой има ли торч? Да. Може ли? Не. О, благодаря. Опа. Дърти Баба Джу. Баба Джорджо. Сега представяте си някакво диаманти. То са... Ами, що ме биш? Не, аз слагам. Диаманти! Когато стиляни скрещи, буквално стената се разтреперва и очи се разместват огъдите. Ужасно. Да, аз малко торчове, бе. Аз пък се загубих тук, като се затроши. Аре, клипа да е 1 час. Не може, трябва да е 15 минути. Да, най-малко 15 минути. Да, бе. Най-малко 15 минути, значи трябва да е повече от 15 минути. Сега са 14 минути. Да, бе. 15. А при мен 13. Да, правя пауза. Те ще трябва да клипът ти трябва да е по-малко от 15 минути. Значи не може да го качиш. Да, иначе не можеш да го качиш. Не сте. О, пещера, идвайте, намерих пещера, идвайте. Идвам. Аз без да изкачам. Пещера, идвайте. Идвам! О! Аре, идвайте. Пещера. Утре аз си направих айрон за мен. И аз намерих. Не, нямам каменна кирка. Аз имам. Кой иска? Чакай, аз искам. Аре, бе, стига. Чакай, ще си направя крафтинг. Кой може да е постоянно? О, айрон. Аз го намерих. Не го барай! Не бе, аз не го купувам. Добре, хора, аз се върна. Добре, клипа ще бъде на 2 части. Добре. О, аре, всеки отделно тръгва. Да, Добре, хора, това е от мен за сега, защото клипът ми ще се върнем след малко.